кътче, което той сътвори, ще бъде награден и за това ще си позволиме за 1 минута просто да спрем музиката. Така че, Ванка, ела да видиш какво е да си известен, ела. Хората с принос, виж, не е лесно да си известен, е така, допри до мен, ето така. Но, това беше в кръга на шегата, но наистина всичко това, което си направил, заслужаваш много повече. Но факта, че има хора, които са го видели, оценили, наистина аз съм много щастлива, че случайно присъствам на тази вечер, но ти ще бъдеш награден. Аз ще държа микрофона, за да кажете какъв е повода. Явно Иван е награждавания човек днеска. Иван Кръстанов съм аз, секретар съм на Асоциацията на служителите на МВР и има решение на управителния съвет да наградиме бизнесмена Иван Ешков по случай 50-та му годишнина, но понеже тогава бях в чужбина, не бях в България, не можах да присъствам, затова момента е сега да го наградиме с един плакет и една грамота. Иване... Браво, Иван! Браво! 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 Иван е член на полицейската асоциация, да не се изненадат някои, нали, от доста време. Така че не прекалявайте с алкохола, да не стане някой беля. Една снимка да ни направим към момичетата и един плакет. И един плакет от асоциацията и грамота. Госпожо Ибишева, и вие 2 думи да кажете. За Иван са малко 200 думи, не 2 думи. Честито Иван на тези престижни награди. Благодаря на най-хубавата, най-известната, най-тежката певица на нашите песни, в които възпява нашият край, с което се гордеем, с Иван се гордеем всички, които го познаваме. Той облагороди тази точка, която беше нещо, което нищо. Имаше училище преди време. Сега стана едно място, в което си правят нашите сватби, които ние изразяваме чрез песници. Населението, бита и културата. Поздравявам всички вас от София, от Бургас, Варна, морето и от регион Гоце Делчев. В България има един град, това е Гоце Делчев. България има една певица, която възпява нашия бит и култура. Това е Николина Чакъртъкова. Браво! Браво! Лека вечер на всички клиенти и гости на хотела. Честито, Иване, на 100 годишнината пожелаваме да бъдеш награден от собствената съпруга.